Здравейте! Сега ще ви покажа как да научите вашето куче на този трик, който е известен като умри, бум, гълъб, мълъб и така нататък. Тоест, когато дадем съответната команда, кученцето трябва да легне на една страна и да стои неподвижно. За целта, предварително трябва да сме свършили малко работа, а именно да сме научили кученцето на командата легни. Легни. След което слагаме лакомство меко малко миризливо на домоцунката на кученцето и започваме да движим ръката, вижте, настрани и в момента, в който извърти главата, даваме лакомство. Тоест тук показваме на кучето, че няма нищо страшно и искаме от него да си завърти главата настрани. Втората стъпка е, когато въртим главата настрани, нагоре и към тялото и напред. Когато кучето вземе тази позиция, даваме награда. Ето сега ще повторим пак. Легни. Легни. Назад, нагоре и напред. И поставяме кученцето в легнало положение. Даваме награда, където ни хареса положението. Така. Другото нещо, което е, че в началото черпим по-често във всички позиции на главата. Легни. Тук черпим, тук черпим, тук черпим и тук черпим. И тук вече накрая даваме повече лакомство, за да може кученцето да разбере, че тук се случват хубавите неща и това искаме от него. Много е важно, след като научим кученцето да легне по този начин и да го задържим. Не е да веднага да става, но това е вече надграждане. Първо изгражда механизма кученцето да легне на една страна, ляга на една страна, тук задържаме го. Как да го научим да задържи позицията, като задържаме лакомството и не му го даваме веднага. И не му позволяваме, нали, по този начин да стане. Леко е така с ръка, както виждате, че задържам, за да може да остане в тази позиция. Иначе ако направя рязко движение, кучето тръгва да става. Ето. След като изградим този механизъм, вече вкарваме самата команда, която е без никакво значение. Легни. Назад, нагоре и напред. Даваме лакомство, задържаме кученцето, да изчакаме, така надграждаме. След което, както виждате, аз съм в момента клекнал пред него. Следващата стъпка е това всичко да го направя, когато аз съм клекнал, изправям. След което само с жест думата и така надграждаме. Това е.